But if you close your eyes. Да, започнахме. Здрасти, днес ще играем на Roblox Super Bomb Survival. Чакай да сменя този скил. Да сменя този тъпия скил. Тъпия скил. Yes. Ще използваме този скил. Само дани това. С него пускаш една стинка. За някой късметлийска... Ами започнахме. Пускаш една късметлийска стинка за някой. Само да почнем. Една стинка. Нали? Обаче всъщност това са фалшиви пари. Ние сме такива лоши хора и правим фалшиви пари. И тая постинка нямката да късне гърми от атомна бомба. Идея на долния етаж съм. Какво мап бе? Не, това не са истински пари, пак. Фалшифицирам монетки. Ние сме престъпник. Това сигурно ще е заглавието на клипа. Нещо сорта на фалшифицирам пари. Ето, ната монетката, той докосна и просто... Това е фалшива монетка, значи истинските се познават, защото са по-дебели. Тая е много тъничка. Аз бих да искам за една истинска. Това е един много гаден скил. Ето, тия са истински монети. Дай малко и на мене. Защо спомнаха толкова само на едно място, не знам. Оня там, дете на малко хил, тук може да му стане тъжно. Бум! Ето, той умря. Дани ти уби някой. Взе моята стинка и беше до един дете на много малко кръв, той умря. О, вижте, защото на малко кръв дете сега. Ще обърнем една стинка на него. Аз съм безсмъртен. Само излезе от дупката, бе. То откъсва на време. Стинката. Айде да се зарежда тъпия скилчето, искам много да убия това така. Преди някой друг да го е убил или някаква бомба от небето да го убие. О, убиха го. Демнит! Бомба! Демнит. Ела чека, бе! Вземи стинката, бе! Вземи стинката, бе! Към Тасия не ми да играе. Бум! What the, как не умря? Аре, към Тасия. Зареждай! Той е толкова бъгъв. Окей. Ти да не умря? Не. Но ти да... Но сред към Тасията може и да умря. Защото ми седи по средата на това, на екрана, брат, и не може да нищо не прави. Ето една стинка, вземам истинската. Видяхте ли колко дебила е истинската стинка? Пък тази фалшивата. То не знам защо ходи по жилото, като бие демидж. Ето на мен не би демидж. Моята стинка може ли? Не, аз не мога да взема моята стинка. То пич, там долу много се прецака нещо. Мразя такива хора, деца намират. Добре, тук свършвахме рунда, трябваше да спра за малко. И мисля, че имаме да скупим нов скил. Затваряне на ебаната програма. И виждаме, че нямаме да скупим нов скил, затова ще продължим с монетката. Свършвахме рунда и ни дадаха 100 парички. 100 нещо. Кой ще е следващия мап? ОМГ мапа е много странен. Има... What? Брат, има някакви сини топки. Съм на 30. ОМГ. Не се почнахме, Аз бе. съм на 30. Да, не се почнахме, бе. What the fuck. О, фак, аз съм на 80. Аз съм на 10. Проблем. Аз съм на 11. Години. Аз принцип съм на 10, ама и на 10. ОМГ, тук много хора мятат фалшиви стинки, пази са много. Тази пица, аз вече съм на 20. Старях. Как са хилно? Ами, ям пица. Вау. И аз преди малко ядах пица. Айде, ето така се прицака много лошо. Макар че той някак си... Не става така. Майка, ти да е жива и здрава. Пъсла тая фалшива стинка. Пъсла тая фалшива тук. И не е моята. Мога и аз да я настъпя. Damn, son. Казах, че не настъпва, бе. Ама на мене все пак не ме наби никакъв демидж, защо искаше ама трониш, а? Пък и не беше моята стинка.
давай. Оная, дето настъпа ти не беше моите, на мен ми не бе малко. Да, за оная да, ама ти после сложи една върху мене направо, като бях Така ли? стънат долу. Бах, човек. Ами отиде защо не е на линия? О, мага, Айде, какво правиш тук? Играем на Bomb Survival. Окей, айде, няма да тръгвам повече стинки, айде. О, фък! Стънаха ма. А мен нужда защо не е на линия? Вау! Гогомен. Какво е? Кажи, Нужда защо не е на линия? Нямам я да го представа. знае. Снимам клип за YouTube, ако не се разбрал. Ами как да разбера? Дай, не просто му затворя, моля. Аз за това. Вау. То съм метна фолата. Я съм метна фолата. О, лишит. Оцелях. Имаме 402 кредита. След всяка игра се променят цените на скиловете, тъй че... Не можем. След следващата игра сигурно ще успеем. Да скупам скилче. Дани! Айде да бъдем приятели вече. Виждам така къде са криеш, няма се скриеш те. О, мога да ритам топката. Вижте, кръчето ми се опува и я ритам. Пуп! Ето и какво е? Но ти се върти. То мапа е як. Ти къде си? Аз съм на високото. Ще трогна някой. 65 кръв. Време за рекорд с Кантасия. Брат, не ти желая лошото. Ало? Не ти желая лошото, бич. Здравей, не ти желая лошото. Монетка! Вау, той не настъпа. Обаче този не настъпа. Между другото, не мятах на тебе. Оставам всички. Аз съм Денитове. Аз съм Гогомен. Ето тук ма, вижте ма. Абонирайте се за моя канал. Дай поне аз да кажа така, което имам. Перфектно. Не съм снимал от 5 месеца. Много Това е време. пътикив. Не знам дали са 5, сега ще видим. Това. Дали снимам? Да, окей. Играем на Super Bomb Survival. Оцеляваме от бомби и от такива стинки, дето сега ще метна не то тук долу. Бом. О, фак. Значи, моят скил. Човек Дани, се качи. айде да се обясним скиловете, бе. Твой скил какво прави? Дефенс. Ама какво прави? Дефенс? Ма като цъкнеш Имам фък, какво щит. прави? Моли, не съм снимал от 7 месеца. Значи имаш щитче. Вижте сега с тази стинка, брат. О, фак. То тук долу. Ще го замервам за стинка. О, мага Не, черна. Гого, бягай. Видях я черна. черната дупка, бе, видях. Да, просто не съм снимал от 7 месеца, бати кефалата, почти една година, както да. Това. Ти от колко не си снимал, бе? Мисля се ходи там. 2-3. Колко? Около 15. Окей, на 30 кръв съм съм до на електризирани блокчета и някакво му замерят с фалшиви стинки, защото искат да умрат. О май гад. Да, каца, това е. Да. Снимам с Кантасия. Уау. Аз нямам с XSplit Gamecaster нещо. Никой не му показва. Фак човек. Между другото тя падна долу. То няма как да ти се гръмне толкова бързо, тя ти пада долу. Не ми скача на главата, бе. 559 пари имам. Нека видим какъв скил мога да скупя. Аз гласувам за... Офенсив? Да, само офенсив. Черна дупка мудата. Те. Хоминг мисъл. Скил. този скил. Movement offense. И Сега- какво ми се падна? Или какво ще ми се падне? Стелт, майн.
Найс. What skills? Значи ще падне ракета, където съм аз. Аз мога да слагам мини. О, аз го имах този скил. Гого и ела малко е. Ти нали знаеш, че тази мина можеш да я взривяваш, когато си поискаш. Служи я. О, брат, ще гръмнат. Служи си мината, бе. Чакай. И как точно да изривя? Ами с Сейф. сейф, да. А не, сей това нещо. Брат, яла тука, бе, яла тука, бе. Аз застани откъде. Чакай малко. Това моят скил е много як. Не ми казай, че ти ми гръмна мината. Ти гръмна ли си мината, бе? Виж, Фак. цъкам F и една бавна ракетка идва където съм аз. Сега сложих я дистанционно, точно тука ще падне, тука. Ето я виждаме в небето. Той е як скил. Бум! Ма е мега бавен. Айде, бе. Ще сложа ето къде горе Надявам се да мина, брат. уча някой стои. Не, ще ми падне мината. Гого е латка. Ела на стълбите с снимам. Между другото, забелязва ли си луната как изглежда, бе? Ела на стълбите се снимаме за тъмбнела. Окей. Между другото, аз не знам как да Пак. сложа тъмнел. Умря ми мината. Как да сложа тъмнел? Чакай. И аз не знам. Иска да те измаме просто да сложа мина и да умреш. О, окей, аз да, по-добре бяга от тук. Как мога да направя снимка с Не, сериозен съм. Мърдай се, бе! Лици към тебе, бе! Коли? Мерси, брат. Казах С ти, най-добрия бе! братовчет е, бара. Аз ти казах. И смисъл благодаря. Аз ти казах. Аз да знам за какво имаш преди, човек. Мислех, че говориш за лъня, защото минаваше. Летеше една ракета към тебе. Аз как да я видя, като се пробвах да намеря нещо в тази? Ти ми е скила, пускам ракета, къде съм аз. Много откачен скил имам, нали? Че? Колко парички? 109, найс. Бе, ти клипче скоро ще трябва да го спирам, може би още един рунд. Аз мога да пусна песен, но струва около 10 000. О, ето откъде са гласува за ма. Мога се ли разбра? Гласувах за Playground Panic. Не знам съм, може би няма да успея до края на рунда. Бе, направо да спирам клипа тук, бе. Еми, това беше всичко от мен, аз съм Гогмен 101, много съм готин. И да... О, здрасти, Дани. Айде, може малко от рунда, айде. Може. Айде. Компромис. Леко така е, леко така. Кой е тази бомба така е? Е така. Пускаш го и бягаш. То лети бавничко. О, фак! Някаква огромна бомба ми падна на главата. Ти беше моята турета. Не бе, някаква огромна ми падна на главата. Точно. О, мага, той е толкова загубен. За малко ще излъжа в бомбата. Ми да, аз наистина ще спирам вече клипа. Толкова съм добър на тази игра. Капа. Пуп! Сега струва. Те разбрах, фак. Видя, че натискам дистанционното. Ми тъй, бай YouTube, защото абонирайте се за XX за Monkey Player. Макар че не му знам как мога. Абе, аз съм Данито, бе. Данито, бе. Абонирайте се за него и да, той е готин човек, аз съм готин човек. Лайкнете клипа, сабскрайбнете за мене, неговия клип го дислайкнете и за него сабскрайбнете и бъба YouTube.